tebe sa spíva. Dvojci ľubo ústny deti, esen kogato vali, ty ste me gani stani, šampansko istoci, života ni, pijani od ľubov, pažaj. Чичо. Валентина, не до Чичти. Адресирана е до Валентина. Започва така. Валентина. Слушай, колега. Започва така. Извинявайте, колега. Е, това е поздрав и за журито, между другото. Веднъж ослепиме и падна над мене горещата звезда. Това е инструментата звезда. А завършва така. Как бих искал да се запозная с теб, звездице? Пиши ми, моля те. И тук е даден един имейл. Обаче всъщност това е Митко. Аплодисменти за Митко, който много иска. Много жали зрители, ако видите, че това е всичко, това не е всичко, защото малко по-късно Митко мина в настъпление срещу тази уж света вода, не напита Валентина. Вижте как. Моля. Да. Да, аз съм. Здрасти, кой е Митко? Не знам кой е Митко. Гледа, аз съм надуинът най-вече с кой говоря. Тайният ми обожател. Не помня Митко кой е. Как трябва да отговоря на този въпрос? Не сигурно да. А той кой е Митко? Митко е Митко. Не знам кой е Митко всъщност. Митко от Бургас ли е това? Дали, пита дали си Митко от Бургас. Не е от Бургас. От Добрич ли? От Добрич ли си? Добре. Ало? Митко! Какво? Какво? Да. Ти къде си? Митко. Ай, по-късно ще се чуем, че сега не мога да говоря. Ало? Уважаеми участници, сега ще извикаме трима от вас, знаете тази неприятна процедура. Удобно ли? Тебе няма да пипа. Не, просто я кажа разходка. Не, тя е един от тримата, който ще даде на тези стола, подирайте. Сега Томас. Пламене. Как си, бъд? Ти мъж ли ще си покажеш разход? А, жена, за съжаление. Кремена. Много... Заповядай. Много лоша услуга направихме на Илияна, защото хората решиха, че тя е сигурна. И сега става страшно. Трябва да бъдат за нея и тя става. Ти си знаеш, идвай направо. Иде. Шегувам се, остани. Румене, ти си. Много ми е мъчно за Румен, защото супер. Преди предаването седяхме и си говорихме. И сега изведнъж така се развият нещата. На кого, колега? Говорихме си с Румен, той ни правеше комплименти за предаването, за журито. А сега трябва, едва ли не, може би да се наложи той да се тръгне. Да видим резултатите на Румен Нехризов. Уважаеми колеги, Румен, 8,49. Само, че искам да обърнете внимание на едно нещо, уважаеми зрители. За първи път показваме до втора цифра след десетичната запетая. Йо!
Въпреки че имам три поправки по математика, колко са цифрите мога да преценя. 8,49. Това трябва да говори по-скоро на състезателите, че те са изключително равностойни и по-скоро въпрос на лош късмет е кой ще си тръгне днес от Music Idol. Но по пътя към голямата слава, късмета, и това всички от нашото жури го знаят, играе също много основна и решаваща роля. Слави Трифонов. Слави, кажи. Кремена. Кремена. Дами и господа, Кремена. И така, Румене, Румене, ти оставаш Music Idol. Ела при нас. Искам да обърнете внимание на този вълнуващ момент. Двете момичета от Добрич, които са с нас от много време, още от кастинга във Варна. Бяха 4, после станаха 3, после 2, те си хванали за ръце. Сега едната ще остане сама, но и сам войнат е войн. Кремена има 7.94. Уважаеми гости в зала 2, уважаеми зрители, да видим резултата на Валентина. 7,86. Е. С разлика от колко 800. Точно? От 700. От 800. От 800, Валентина, ти напускаш Music Idol. Кремена, можеш да седнеш на твоето място. Валентина, съжалявам. Също. Много съжалявам. Какво стана, че така се случи? Кремена остава. Кремена си. Кремена остава. Тя така се стресна. Тя така се стресна, че тотално изключи. Какво стана? 800-ните делят от продължаване напред. Ми, това е съдба. Това е късмет. Всяко зло за добро. Какво ще правиш тук нататък? Добре ли? Предстоят ми много хубави моменти. Ела да изправиш приятелка тази година и... Абитуриентка си тази година? Мисля, че Music Idol трябва да се замисли за един хубав абитуриентски подарък на Валентина, но това ще го решим по-късно. Може да си кажете чао за последно, ето сълзи. Можем да бъдем само щастливи, че има такива млади хора в България, колкото и да звучи шаблонно. Това е това подарък от нашия генерален спонсор Global. Благодарим ти, че беше част от това шоу. Аплодисменти за Валентина! Уважаеми зрители, това беше всичко за тази вечер.